Daško! Ane, iscrknelec, lagaj! Da čuvam. Čuvaš me. Avo! Čakaj. Avo! Čakaj! Avo! Če to nabija? Čuvam tebe, samo ne si tiši v mikrofona. Ami jaz go prebležavam! Gop, samo v boveči! Е, ти поставата ли си го забря, бе? Да. Добре, чай да кажа на мъжа ти. В днешният епизод ще играем Fortnite, но ще бъда само с едно око. Първи кил с половин око! Човекът, с който играя, ще определи кое ще бъде това око, като ще бъде на случайен принцип. Дали ще успеем да направим победа и изобщо дали ще мога да играя, предстои да видите. Вие, ако имате някакви идеи за предизвикателства в Fortnite, може да ги напишете долу в коментарите. А ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Едно е дясното око, две е лявото. Слушам. Едно, две, едно, две, едно, две. Давай да премигаш. Добре. Ай, слушам. Две. Добре, значи си затварям лявото око. Така, еми, добре. Включвай каквото трябва. Точно това е добре. И да започваме. И верно, че играем без строение. Аз между другото свикна без строение и сега като запускам на игри с строение и съм някаква... Ти как ставаш, бе? Да. Бяха съгласен потом, съм, съгласен съм. Ама е много по-добре без строене. Брат, сляп съм, разбираш ли? Вече не виждам дори с това око. Някакво губя кадри. Кацат хора, да знаеш. Виждам. Така, взех оръжие. Ще направи ли? Не примети. Буквално играя си върли в момента, така че го! Не ми харесва. Първи кил с половин око! И тука взех нещо. Кво е това? Кво е това, бе? Маня кил, някаква ръка! Леле, майко! Дрон! Ой, малък. Помогни ми, бе! Не го виждам! Аз съм от другата страна, как да ти помогна? Едното ми око почва да се сълзи, брат. То ще умре! Разбираш ли? Ще умре! Ето... Някой се опитва да ме стреля. Не го виждам! Ето го! На четири кръфе! Сташко! Боля, чакай, че ме пръбиха! И аз съм да... И аз съм край. Иначе нокнах двама. Ляво око едно, дясно две. Затвари едно око, Сашко. И дай реди. Едно. Добре, пак съм с дясното. С него поне е по-добре. Че дясното като го затворя, лявото е, не знам, инвалид. Там където ти си, давай. А то... Много се зле. Затварям си окото малко преди да кацна, защото това няма смисъл. И моля... Падни в моята сграда. Е там, последната къща падаме. Добре. Леле, леле, един, два, три. Амай, само тия. Така. Има предвид, че лявата ми част няма да е много видима. Готова ли си? Затварям. Той при нас кацна. Да. Да, виждам. Викам, че ти ще кацне на другата къща. Ане бе, изсъкналец, лягай! Чудесно, първо оръжие, лък. Да запаля ли всичко? Запали си главата преди това. Ей! Попеш. Ела тук, бе. Чакай малко. Чай, че... Помощ! Не го виждам! Под вода съм! Да, мислиш, брат, помогам. Жаба! Той бот, бе. Не знам какъв е, ама ще ме убие. Той. Не, че имам много оръжие. Стой там. Прикри се, прикри се, човек, виждам!
Уби го! Пръста го! А ти не направи нищо. Набих му 75 демедж, бе! Още ли човек? А, убивай се го сам. Благодарен. Брат, аз едно око скивам повече от тебе, бе. Аре бе, тос, мале, остана на 20 кръв някъде. Давай да го убием, давай да го убием! Аз съм с бавни оръжия обаче. Сашко! Пръскай го! Къде е той, бе? Тука! Ле, някой зад нас! Добре, че тия са слаби. Колко отбора са, бе? Дупито! Що, бе, подпали, бе? Пъмп, остави ми го. Направо ги убивам. Щити са. Пръскам. Как би имам 4 кила? Не. А, това. Добре. Малко да се отпуста. Почти свикнах да гледам така, by the way. Тук какво имаме? На фул хилт съм. О, бият ма, помагай, бе, Василе! Аз не знам как се изключва тая птица, активирам и то сме на шляпа. Убих го! Така. Айко, тази птица нещо повече. Нали, аз това го включих, що го направи? Ми не знам, исках да видя какво е. Чаяте, вкарам вътре, че... Чаяме тук какво има. Голям си от голям си от, ето ти и мините. Две мините и голям. Добре, бе, успокой се. Аз съм спокоен. Шилд. Няма да го взимам или да го взема. Ара ще го взема. Той шилда не се чупи, който е добре. Сашко, гледай за хора, че аз пак почнах да виждам 4-5D. Оп, някой активира тъпата птица. Смисъл? Ти ли активираш? Не. Стига стреля, бе! Аха! Не умирай! Ами умрях. Ме на бяло. Ей тук отзади. Да! Маняк! Маняк! Лек, въй! 6 кила, брат, с едно око! Смят, ако съм с две! А това лявото почва пак да реве. Та игра печелим. Трябва ми някакво по-бързо оръжие. Че... Това моето от тия бавничките. Човек! Убих го. На бело е. Още един има тука. При мене. Къде бе? Пак при него ли беше? Маняк! Опа, там още един. Къде, маркирай? Реролвам, чакай малко. Ох, после ще... Ето не е... Легна ли? Легна. Залегна, прилегна. А приятеля му? Де да му знам приятеля? Ай, лека бълък. Ние направо сме ги разсипали. Били сме 10% от лобито. Тук има биг шилд, ако имаш място. Ох, чакай малко, затварям си двете очи за релакс и пак отварям. Ох, то така стана по-зле. Майо! Така, взимам това нещо и вече няма да имаме нужда от хилове. Има ли някакви други неща? Лабе, Сашко, защо винаги се цепиш, ми обясни? Са, какво правиш там? Така се цепя, ти пердашиш напред, бе с мене. Ама, тук висиме... Той играта свърши, ние не сме мръднали от това нещо. Са, да, убихме доста хора тук, ама все пак. Гледай за хора, че аз не мога. Давай да ги хварем на кълъп. Охо, точно хайграунд да имаме. Бомба. Че ли ги стрелна или те тази стрелна? Не. Аз стрелам. Къде бе? Едно от сиш. Убих един. Ма аз не ги виждам, даже че... Убих го! Брат, сериозно ли си толкова сляпо?
Аз дори не ги виждам, че... Се едно око ги пръскам. Има ли още, бе? Да, още един има. Храста е. Кой храст? Казвай да подпава. Минус 35, минус 70! Избяга. Той ще дойде, ще дойде. Зоната тръгва. Къде? Минус. Чакай. Момчинце, потоган ти газа. Какво ма стреляш? Аре бе, човек, ти не си свалила нищо. Да, защото аз ги точа с огън. Ела. Хилват са. Не, нека хилват. Ела насам. Подъгъл да ги хварам. Покажи се. Мизерник. Видя го за малко. И аз го виждам. На лошо място сме обаче. А то другия, какво направи? Минус 100, минус... Минус 122! На един удар е! Много му свалих. Бръшвай, ръшвай. Бързо. Много го свалих. Не се свърха стъпки. И аз му наточих на бяло. Ууу, една кратунка го ударих. Другия го бих. А, Сашко, много лошо. Да. Беги! Беги! Чакай, бе, не виждам, бе, маняк! Стой! Върни се малко. А, едното ми око трепери вече. Много лошо трепери. Добър знак. Това затвореното трепери. Не знам, трима са срещу нас. Къде е зоната? Ма, я кликни и стой тук ти. Къде е зоната? В зоната сме. Поко. Рибутнаха. Го рибутва. Не! Нищо, той на мен. Брат, не го оцелих нито един път! Ти уби ли ги тези дет настреляха? Не, как ще ги убият? Те се пукаха с други. Не знам какво стана. Шут. Затова гледай наоколо около нас, да не се крият, че знаеш как играят. На тебе само дървета, аз съм ау! Зад нас. Къде? На малко е, на много малко е. Ти дърво ми бричи. Аре бе, човек, аз го виждам! Набяло е, на 30 кръв е! На 30 кръв е! Аз го виждам. Оф, как не го виждаш? Го виждам. Чай запаля той дърво. Трябва да ги убием, защото ще дойдат и другите. Ела да гледаш от другата страна. Аз съм слепок. Да, виждам. Еми, трябва да действаме вече. Оп! Е там. Маркири. Ти видя човек ли, бе? Не го оцелих. Ще дойдат отстрани да знаеш. Прибери се малко! Много издадена човек. Ей ги! Добре, да, ама много... И може да го оцеля. Къде, бе? Ами, един е... Ей там, помът. Минус 150, минус 150! Прибери се! Каме! Кто ще пръска? Сашко! Еми, браво! Преба играта! Казах ти! Не бе, ти още можеш да се спечелиш. Сам срещу петима! Да. О, бе, брат! Е, изчакай ги да се наизбият и те като таковат като... Млахни! Жена, брат! Разбих ти главата, брат! Окото си извадих заради тебе и умря! Загубих от неандертал си! Имам 11 убийства! О, не мога! Пича, убил 5 човека! Схвана ми се кръка от нерви. Браво.
Стига толкова. Няма да издържа повече. Еми, второ място. Все пак се радвам, че изобщо успях да стигна до тук, защото беше изключително трудно. Да не коментирам, че после и главата ме заболя. Надявам се епизодът да ви е харесал. Както казах в началото, ако имате идеи за още предизвикателства, може да ги напишете долу в коментарите. И ако избера вашето, ще се видите и в следващото видео. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте разчупите лайк бутона, да се абонирате за канала ми, ако сте нови. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!